Макар да няма български състезатели в фигурното пързаляне този път на Олимпийските игри, все пак ще има наши представители в треньорското поприще. Бившите световни шампиони при танцовите двойки Обена Денкова и Максим Ставийски са хореографите, които този сезон работят с един от фаворитите за медал при мъжете французи на Бран Жубер. За него това ще бъде трета олимпиада след 14-то място в Солт Лейк Сити и 6-то в Торино. В колекцията си Жубер има една световна титла и три европейски. Сега предизвикателството за него ще бъде огромно, защото на леда се завърна старият му съперник и олимпийски шампион руснакът Евгений Плющенко, който отново е в страхотна форма и грабна европейската титла преди по-малко от месец. Мисля и се готвя за олимпиадата всеки ден. За мен е важно да направя това, върху което съм работил. Тогава нещата ще се получат, дори и при срещата ми с Плющенко. Фокусирам се върху себе си, а не върху останалите състезатели. Знам, че мога да бъда по-добър от него и да го победя. Той също го знае. Въпреки увереността на Бран Жубер, бленувания златен медал ще бъде много трудна цел, особено имайки предвид, че на европейското първенство в Талин Плющенко стана първи с огромен аванс от почти 20 точки, а французинът стана трети след още един претендент за медалите във Ванкувър – Стефан Ламбиел от Швейцария. В Канада предстои среща и с най-добрите състезатели от Северна Америка и Азия. Следва футбол.